Чили, окей. Добре. За задата, нали, след чапките, викат мъжите. Еми, той свири преди това. Дай пух, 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 хайде, пух! Дай му да пукат. Или сами не, както решиш. Ево, Коко. Коко, браво. Отваря, ете до. Хайде, ми се бе! Добре, Пух! Гледай, Тедо, Тедо, кой е Тедо? Иде си си. Добре, Коко. Браво. Паяс. Супер. Хайде, Герицев. Пукне ти, бе. Пукне, бе. Да, пуха, пуха, пуха. Той е напред, той е напред. Пускай, пускай напред и гони. Пускай гони. Тичай. Така. Браво, е Тонка. Браво. Браво, Тони. А такой топка, Иля, иди на първо, Иля. Топа, дигай, дяло. Ставай, ок, ставай. Добре, Пук. Следвай само, следвай. Колко с тялото? Пази я. Добре. Давай, Ники. Така. Ето му Пука. Може, Пука, дай. Ей, как влиза на шпагайци. Влез, още. Не. Ники. Утопай, Коко, Илия, нищо не правиш, Илия. Сами се легаеш! Иска топката, делай, Илия, вътре, Илия. Сам, дай на Илия, дай му. Решавай, обърни се и решавай. Въздуха, Жими, добре. Идва на гърба. Пуха по тея. Ей, силно. Да, разбра, нали? Много бавно. Пупче. Може да се изтеглиш към пъча, да може да... Ники, не си ти. Ники, колко внимай там. Те да помагай. Сам. Бута. Добре. Пук ти взимаш. Вземаш. Илия, да отива към мъгловия, към алта. Колко е ван само? Колко? Емилия, Пас! Ел Гирицев, браво момче! Пас! Удавай, ей!
Hadi Asene, çeçin napis. Pripiraj, Alex. Bravo, Ksansi, vrši se, dajko. Vesta vatre. Bravo, Vepko. Топка, гледай! Една от топка! Нищо, че трагедия, бе! Абсолютно, как трагедия? Давайте бъдете буфките! Асене! Пара, бе, пух! Где да ти бъдете буфките? Хвърляй лев краката! Играй обратно скоко! Скоко обратно! Леле, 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 леле! Леле! Пас! Добре, да да отваряй! Иска това, Коко! Добре, давай, Ники! Идва! Неадекватна работа! Неадекватници тук само! Футай напред, бе! Пас! Ще криви крака! Тренер! Аз пък ще си тръгна по-рано. Честно ти казвам, и на мен не ми се гледа тази продукция. Отвратен съм. Сам си, Ники, сам пука имаш, пука! Ето го е, ето го, ето го, ето го, и той е от нашия отбор. Поемай, Ники, Ники. Ники. Добре е това. Прибирай, отстъпай, отстъпай, събери двамата. Сам си, Ники. Браво. Пет крачки напред и лека, дай напред много хубаво. Стискай го е. Браво е то. Сам си, спрето, играй с тъпния. Дай се полетя само. Дай, хвани. Дай дога към пука тук, към пука, кой е пука? Пук, поемай, поемай сам, сам. Добре, е го Илия. Сам, играй напред, играй! Сам, сам! Сам ще имаш и който ни избереш! Браво! Оба дяха! Но по него няма никой, оба дяха на 10 метра от него и ние въпреки всички стоим и гледаме. Ники, добре си е. Ники! Добре си е. Топка гледаш, топка, те да айде, те долу. Така, давай я. Спас, така. Давай, браво, чудесно. Страх, добре, ток се да я. Илия, само обръщи се. Браво. Тони, може да премини от там. Пас! Браво, Илия! Добре, добре. Коко, поеми я. Лъжи и завършвай. Или двойно с Илия може. Прибирай, прибирай, отсъпвай, Ники. Прибирай, браво, Коко. Ебо пука, пука, пука. Играй. Браво. Няма нищо, ай. Няма нищо. Играй се на бол 2 на 0, какво ще направим? Арве, Илика! Да, точно така, давай да върви, да върви! Играй напред, имаш много избор! Арве, Гирицев! Арве, омче, теб, даре, теб! Той не бърза, бърза да избяга тук при мен! Гирицев, седи тук! Где си цвета на пата? Студено ти е? Той си якото фузе, си якото като е студено. Сам, пас, тичай!
Добре, опук, сам! Добре, Тело, Тело сам си можеш един да играеш и Терзиев имаш! Взимай спонай, пух! Айде, те, а имаш, не назад, не, Терзо, Терзо, кой е? Той ясно, че е загубил. Въпросът е да не е загубил тук при него. Пас! Пас! И е Тедо! Браво! Айде ми! Сега ще му чупим капачките пак. Тедо! Добре, Ники! Играй напред, не! Гумен. Гумен човек. Пада, става. Губи, взима си я. Не напред. Ники, стой така с колко. Терзо, Терзо, фок. И пак е, взима и пак е. Аре, Ники, Ники, бе, не се чуди, бе, момче. Браво. Играй. Имаш за тебе, човек. За тебе, настъпя. Имаш. Имаш. Его, Ники. Браво, момче. Дай ляво, колко. Колко ляво. Да стъпи назад, бе. Браво. И така е добре, ама... Дам по ще стане. Айде, Тони. Айде, бе. Сляда. Славчо. Сам! Сам си! Решавай, имаш избор! Може! Добре! Смяна! Пух! Е, пусти! Терзо, отива и изпълне! Ми, ще си помисля, ама няма да му имаш. Виж! Шеплените и Алекс ще пене още много. Ай, пухи! Ама, браво, бе! Ей, имаш много! Събери двамата, съберете, съберете двамата. Добре ли? Подая, подая, подая. Така. Дай е баклов. Гледай. Тези, ето го Ники, Ники. Чудесен, давай обратно Коко. Коко, супер. Давай Тело или Илия, който избереш. Супер. Стига, Илия. Стига, бе, той едно е също е. Стига, бе, моето момче. Двойно. Прибирай баклов, отопете двамата. Айди! Отопай, отопай! Я! Тело, помагай, Тело! Дерзо! Отопай двамата, събери Ники! Събери Ники! Хващай! Дай тога, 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 не ли си! Минава, те, айде се бал! Бягаме! Добре, Илья, бие вратаря! Бие! Айде да проби правилото, е, момче! Тя беше... Добре, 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 добре! Добре, добре, добре! Иля! Събери, баклов! Айде, сега се знахте, не мога да тичате! Трябва вода с количка! Прибирай! Имаш Ники, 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 Ники! Сам! Баклов отвори, баклов! Дай Коко, дай Коко ми дава! Сам, сам! Айди! Добре, защо в защитника отиде? Да, аз не мога да го разбера. Глави, да. Защо отиваш защитника? Води наляво!